Какво лично ти очакваш от тази среща? Колкото и лично да звучи. Лично за мен Дани ще излезе победител тази среща. Доколкото знаете, тяхната среща, както коментирахме, че преди няколко години беше доста равностойна, а от тогава Дани много се развил като боец. Направи някои много силни матча, последната му победа в Лондон с нокаут. Две защити, да кажем се. Две защити, точно така. Много се развил като боец. Тренирал силно при Веселин Веселинов, един от големите имена в българския Muay Thai. Има стабилни спаринг партньори. Избранко Бабанчев тренира, Антон Петров. Мисля, че всичко това ще наклони везните в него. Да видим как ще се появят двамата. Залата се взриви със сигурност. Да се надяваме, че няма да има странични проблеми. Аз ще помоля агитката на победителя да остане след края на матча в залата. Ето това могат и от организатора. Да, чухте агитката на боксера, спечели от двобое. Да помоля да остане, за да се размина. Както до сега имаше фейерплей, да си пожелаем такъв да бъде и след края на галата. Дано, до сега се благодарен с това, че нашия спорт няма някакви такива ексцесии като в футбола. Дано и толкова да се запази. Все пак това е игра, като се решава в рамките на ринга. Тежко е да загубиш, но трябва пак да приемаш и пораженията. Човек се учи от загубите. Този път няма толкова словесни нападки и двамата са решени да говорят тук само. Тук не съм съгласен с коментатора, имаше с конференцията, имаше словесни нападки. Но това път понякога е хубаво, защото така повдига настроението. Първи мач и иска да докаже, че той е по-добрият боец от двамата. Очакваме първи Диан Топалски се прави. Е на страната на Диан Топалски. Така символично и случайно е в червения ъгъл. Със сигурност не е случайно. Това е битката на годината в кикбокса. Дълго чакам матч реванш. Много добър финал на бойната година, така да се каже. Този матч. Право на организаторите на господин Точков. Добър подбор за мейн ивент. Ето няма как да е. Синята част на залата усвирка Диан Топалски. Червената пък го подкрепя. Явиха се и доста полицаи в залата, готови да се намесят, ако има проблеми. Даян излиза с усмивка, изглежда спокоен, както винаги. Много по-опитен е, бихме казали. Много по-опитен е, да. Той на аматьорския ринг има много мачове. От малък тренира, докато Дани така по-късно се е включено. Надъхва публиката. Ето го и Дани Илиев, следи и наблюдава. Да припомня си пак през 2016 година, че с, както вече казах, спорното решение Диан Топалски се наложи в тази среща, така че Дани Илиев е горил от желание за реванш. Сега очакваме и неговото появяване. Лявата страна на залата избухна. Зад него са Веселин Веселинов и Антон Петров. Излиза и той с усмивка, надъхан. Желая реванша. Алекс Пипе пее песента химн на София Запад. Впечатляващо излизане. Със сигурност. Изглежда спокоен, Дани. Изглежда спокоен. София Запад. Запад.
опита се да те блокира. Феновете на ЦСКА. Тогава адреналина взима превес в момента. Да видим обаче кой ще влезе по-хладно кръвен и концентриран в този двобой. Както казахме, опит е на страната на Диан Топалски. Докато младостта, така ако може да се каже, една... И Дани е в победна серия. Топалски, за съжаление, има някакви загуби. Имаше контузия на коляното. Дано не му изиграе лоша шега това. Дано се е възстановил напълно от контузията. Ето виждате впечатляваща визитка, 56 победи, 11 загуби за Диан Топалски, 11-кратния републикански шампион по кикбокс, шампион на Макс Файт. По-спокоен, по-равновесен, обран изглежда. Нормално, нормално, опитът си е опит. Предполагам си имал възможност да съдействаш, да реферираш мача на Диан Топалски. Съдийство съм, не съм реферирал. Бил съм офъгъл в интерес на истината, когато се е бил. Също така, познавам доста добре двамата бойци. На Дани съм реферирал два мача. Без проблеми. Не, и двамата са дисциплини бойци. До сега не са имали някакви ексцесии, така да се каже. Шампион по Муай Тай на първенството в Мексико през 2017. Дани също е шампион на Ифма, да, това казва към Фарисет. 16 победи, 2 загуби, втори от световното по Муай Тай, Мексико 2018, световен европейски кикбокс. И както каза и ти, два пъти защити титлата си в Англия, в кикбоксен гран при. Вашите силни аплодисменти за представителят на София Запад, Дани! Стена на напрежението вече, връхна точка. И със сигурност ще се покачва. Да, 5 рунда по 3 минути. Всички в залата са на крака. Честно казвам, дори хората на VIP-масите виждам, че са станали голяма част от тях. Страхотна атмосфера. Страхотна атмосфера, определено, да. Така че, уважаеми зрители на бойните спортове, почитатели, около 2500 са щастливците тук. Но пак всички вие, късметли и щастливи сте, че може да наблюдавате този екшен на двобой. Единствено в ефира на B1B Action TV започна тази среща. Да видим сега как подхожда двамата към големия реванш. Деян винаги изучава опонентите си, макар вече са играли заедно. Той почва по-леко, по-постепенно, докато Дани. Дани или е за сметка на това... По-емоционален. По-емоционален, да. Деян е по-опитен и обран. Деян е с обратен гард, което е предимство за него, както казахме в миналия наш Теодора. Усмихва се. Добре, добър хайкик на Дани. Тежки са обаче тези кипи. Тежки са. Рита тежко. Отклъзна се. Деян се стреми да пази дистанция. Дебне, внимава. Добре, Дани също играе доста променил игра така, също не внимава, не се хвърля с главата напред. О, добре, тежък десен в бърдата на Топалски. Изключително тежък удар има Дани, както виждаме и от мачовете, на които завърши в нокаут. Така че Деян трябва да се пази, трябва да държи високо ръцете, защото определено с един удар може да приключи мача. Даниел Илиев. Така е, хитна усмивка виждам по лицето на Диан Топалски. Това му е запазена марка, смея да кажа. Той винаги така се усмихва да покаже, че няма болка, че не му причинява болка. Внимателно на начало очаквам. Трябваше да го очакваме. Очаквам. Залога е голям. Добре, още силен десен. Трябва да се да внимава за тези десни Топалски. При обратния гард задната ръка на опонента влиза много по-лесно. Добре. Много се изписа, много се изговори за този двобой. Няма как така да няма напрежение.
който двамата се оттърси по мен, така, както казваш и ти, са много концентрирани, не се подават на емоциите, би трябвало. Макар че няма как при тази установка, адреналина е голям. Доста се зачерви лявата част на торса на Деян, на Дани киковете определено влизат. И то точно, както ти казах, на едно и също място, явно това е и целта. Две неща му работят, десни кик и дясната ръка и Деян трябва да ги вземе в предвид, иначе няма да се изиграе цялата среща, ако не почне да ги защитава по някакъв начин. С колегите преди мача си говорихме, както и да завърши този двобой, сигурно ще има трети мач. О, разклати го, тежко. Да, тежко. Виждате. Хвана се Деян, в момента оцелява. Тежки удари, не се нещо казва на рефера Дани. Свърши и мисля, може би гонга го спаси. Абсолютно. Сега ще видим най-интересното отново, наистина. Добре започва този наистина завършик на 2019 година бойните спортове. Казва, че е добре Деян на своя треньор. Треньорът му въргал в момента е Венци Иванов, един много популярен треньор в кикбокс, акобокс, съжалявам. Ето сега да видим. Тук е първото попадение. Тежко го засреща с дясната, да. Ето, добра комбинация. Десен крос с ляв апъркът. Добре го хвана. Добре изградена и в подходящ момент. Ето тук. Да, доста го разклати, но опита си каза думата, да няма успя да го хване в един клинч. Да, абсолютно. Да видим сега начало на втори рунд, уважаеми зрители на B1B Action TV. Кулминацията на тази гала MTGP 33, Деян Топалски, също Дани Илиев. Така бихме отцветили в синьо първия рунд. Със сигурност, да. Рунда беше за Дани, мисля, че тук спогна може да има. Почва пак уверено, не бърза, не се хвърля, което ето говори добре за Дани, иначе укротил тези емоции, за които говорихме. Абстрахира се от обстановката в залата и не поема излишни рискове. Продължава да работи с десните кикове. Деян изглежда все по-неактивен. Очаква своя момент, но отново така инкасира удар. Много силен десен отново на Дани Илиев. Трябва да дигне ръцете, защото няма да изкара до края на среща. Разколебан изглежда Деян Топалски. Ето го, добро попадение. Видяхте го още веднъж на забавен каданс. Поне за момента, така... Да. Отиваме към реванш. Към трети матч. Дани... О, добре, тук удари с лявата контра. Дани се усмихва, показва, че не е наранен. В едно от интервютата Дани Илиев каза, че ще прекрати среща на Деян Топалски. Ако не дай си Боже, вземе да го нокаутира тежко, да. Нищо чудно да стане такова нещо и да не се насладиме на третата среща между тях. Доста вече даже син цвят почва да придобива тръбрата на Деян. Това ще пика. А в същото време той не е толкова настъпателен, агресивен. Ти каза, че е внимателен, но вече два рунда би трябвало да... Би трябвало, да. Ръцете му падат. Ръцете му са дали отдолу, пък не е тактическа хитрост? Да, нещо. Може да се опита да го предизвика за някоя контра. Усмихва се пак. Тук се измъкна и тук залитна. Да видим какво стане съдията бе и нокдаун. Топалски не е съгласен, но мисля, че си беше чист нокдаун. Дори може би това ще му даде възможност да отдъхне малко и да възстанови. Все пак за него в късмет отново в края на рунда. Да, абсолютно. Може би ще го спаси тази гонга.
Чува се гонга, да. Да, да, сега ще видим още веднъж ситуацията, да я коментираш. Ами, срещата става повече радост за синята общност до момента. Срещата става все по-едностранна, абсолютно. Деян трябва да се активизира, да дигне ръцете, да започне да парира тези кикове и десния прав на Даниел Илиев. Виждаме и Кирил Пенджуров, един от най-популярните Muay Thai треньори в България, който дава наставление на Дани, но мисля, че наставлението, освен продължава и така, няма какво толкова да се каже. Добре му върви срещата. Ето още веднъж. Хубавото попадението, да. Много силен, но не беше това отборяването. Чува следващата атака. Деян му хваща киковете, но няма такова значение, вече го е ритнал. Пълна сила. Не можахме да стигнем до ситуацията с нокдаун. Да, да видим сега. Обаче третия рунд как ще продължи. Дали Диан Топалски вече ще покаже нещо в атакуващ стил или Дани Илиев ще продължи да доминира. Но аз пак ще се повторя, играеш толкова, колко ти позволи съперника. Абсолютно. Ей, добре, минало под кика. Атрактивно беше това. Деян има добра защита, добър усет за вижда. Как изглежда лявата подмишница. Както казах, вече започва да придобива син цвят. Много тежки ударите на Дани Илиев. Да, Топалски ето пак хваща ги, но реално шута попада с пълната си сила в тялото му, което реално е проблем за него. Ръцете пак са му долу, трябва да ги дигне, защото дясната на Дани ще тръгне всеки момент. Не знам, най-добре се знаят в лагера на Топалски на какво разчитат този матч. О, добре. Не за момента не им се получава това, което са замислени. Не. Трябва да разчитат Дани да се умори, може би, не знам. И аз не виждам в момента нещо, което да направи. Да, зависи от подготовката, но Топалски все пак на 36 години, така показва спортно дълголетие. Абсолютно, да. Аз съм доста години за кикбокс. И то да бъдеш на ниво постоянно. Да. Също в момента, като го не убиваш. Ето мисля, че... Показва, че не е умрял, както се казва. Има още живот в него. Последна минута на този третия рунд. Но ръцете пак са надолу. Трябва да се пази. Пак няма да е така начало на врат, може би опит поне за такъв. Прекалено е пасивен. Прекалено е пасивен. Отново получи до наблизнено място. Да, се махне от ъгъла. Дани го натиска с лакът. Малко на ръба на правилата. Добре, ето тук пусна една серия. Добре. Коляно. Активизира се малко. Да, в последните секунди. Но знаем, че първите два рунда какво се случи накрая. Дани Илиев атакуваше много мощно в финалната секунда. Сега го прави. Всеки път го спасяваше определено от нокдаун. Деян Топалски спасяваше гонга. Двамата. Ще го върши по-спокойно този трети рунд. Не ето по една размена. Да. Ами смея да твърда, че този рунд беше най-добър за Топалски определено. Да. Но още е малко. Трябва малко, за да се разчиташ на крайен успех. Ми е интересно, четвърти и пети минути се очертават. Да, ето много атрактивен момент. Деян има известен, това, че има добри рефлекси, добра защита. Но и болката вече отляво може да оказва влияние. Трябва да измисли нещо за тези кикове, защото ако продължава да влизат, силно ще са фактори от това ще бягам да. Мисля, че трябва да очакваме от него така активизиране, нали? Сигурно. Поне такива са изгледите, когато губиш матч.
Много емоции тук около нас и на трибуните. Това беше менеджера на Стоян Купегленски, един от най-добрите български кикбоксери, който се бие в гори. За съжаление, последния път го порязаха малко колегите. Добре, пак започва с 10-те кикове. Много агресивно. Да. Не знам дали си заслужава за Дани в момента да поема рискове такива, но той иска нокаут. Явно не иска да приключи. Да. Сега възможно ще успее ли, че се измъкне Дианто Боски. Деян във въгъл е трябва да излезе от тъгъла. Силни секунди на Дани Илиев. Както и ти каза, добра защита, добър рефлекс, опит Дианто Боски, но тази канонада от удари, която му нанесе Дани Илиев. О, тежка контра също от Топалски. Това показва, че Дани е дошъл за нокаут. Не иска да приключи явно следващата, защото той би определено се хвърля пак. Малко поукроти темпото. Аз лично очаквам повече от Топалски. Все още се надявам да покаже. Да, но се събуди. От време на време има включвания, добри контри, но не ги пласира. Малко са. Малко са, просто е неактивен, пасивен. Опасно се и навежда, видяхме няколко пъти. Отново силна така атака. Долу само ръцете, хваща го, добре, но... Тече и кръв от носа му още един. Да, владее инициативата, води матча Дани Илиев, трябва да кажем, ето сега отново. Трябва да бяга от тъгъла, да не може да стои така да чака. Повече от минута има, до края на този четвърти рунд. Добър хайкик на Илиев, добре. Добра серия. Тежко, добре. Втори нокдаун, Деян залита, тежко. Да, дали пък няма да е края това? Тежко е ранен, може и да е края. Треньора му се качи на ринга, дали ще хвърли, пита го дали е добре. Едва ли ще се окаже? Изпратиха Дани в... Каза, че ще продължи, но е тежко състоянието му. Сигурност не, съдята го спря абсолютно... Абсолютно адекватно решение на рефера. Наранен беше, щеше да доведе единствено до по-тежки контузии за състезателя. Както казахме с тебе, най-важно е здравето. Как би характеризирал тази среща? За съжаление, отново... Да, почва да има ексцесиите, за съжаление, почва да хвърчат бутилки от гид. А не трябва да се насладят на успеха едните, другите да приемат поражението. Категорично положение, този път няма място за спор, като в миналата среща, да кажем, нали, че е било съдийски подкрепено. Ето, отново, за съжаление, да, грозни сцени. Почва да има напрежение между охранителите от Делта Гард и публиката на Левски. Тук трябва да успокоят двамата боксери, наистина хубав двобой се получи. Да. Няма нужда. Няма нужда още повече пък от феновете на Левски, които имат една категорична победа. Да, би трябвало да са доволни от този успех. Диан Топалски сега поздравява привържениците червено, които... Както призовахме и по-рано, този път очертаваща се победа за Дани Илиев би трябвало тези, които подкрепят Диан Топалски, да напуснат залата в интерес на собствената безопасност. Да, защото ако се срещнат пред залата, сигурност няма пак да е. Ще доведе само до грозни сцени. Ето виждаме сега. Отново да видим тези последни секунди, които определено можем да кажем, както и да гледаме. Дани Илиев бе по-подготвения, по-добрия в тази среща. Така че очаква ни трети матч, може би. Да, макар че според мен беше доста категоричен Дани. Много вода изтече. Такива бяха и прогнозите, 70 на 30 в едно проучване. Коефициентите при букмейкерите също бяха определен в полза на Илиев.
Опита се Диан Тополски, просто това не бе неговия матч. Годините също има значение. Все пак Дани е в цвета на силите си, докато Тополски вече към края на кариерата си. Много навременна намеса на рефера. Абсолютно професионално. Ето сега видяхте главния организатор, Александър Досков, дина ръцете и на двамата, с цел да се успокоят духовете. Да. Ми успокоиха се нещата. Да се надяваме, че няма да има. И така, дами и господа, завърши изключителното зрелище. Битката на годината в кикбокса. Поверител с нокаут. Дани Илиев! Ох, заслужено, девет ръката на Дани Илиев. Доволен от реваша, така пулките остават за Диан Тополски и ние само може да се надяваме на трети двобой, да. На поверителя да остане тук в залата. Искам да кажа две приказки. Разбира се, нека да чуем и главния организатор Александър Тосков сега. Но първо искам да благодаря на феновете на двата бора за страхотната атмосфера. Никой не вярваше, че това може да стане. Никой не може да направи такава атмосфера, както вие може да направите. Благодаря ви! Поклон пред всички приятели на това изключително зрелище. Турнира MTGP се организира със съдействието на Българска конфедерация по кикбокс и Муай Тай. Още веднъж апоризменти за всеки един фен на спорта, изпълнил днес зала Универсиада. Очакваме ви отново при следващите наши зрелища. На Диан трябва да ме взе по внимание, че сега нещата са коренно различни. Сега тренирам с най-добрия екип зад гърба си имам, които са най-големите професионалисти в този спорт. И нещата много се променили, натрупах опит, самочувствие. Стила на игра ми е съвсем различен и мисля, че Диан го усети от първо лице. Пети матч за теб, пета победа през годината. За тази година беше много успешна, затвърдих я точно както искам. За България това ми беше, което ми оставаше да довърша на недовършена работа и сега очакват много добри новини, очаквайте да ги съобщим скоро и така. Благодаря на всички, които... Кого искаш да благодариш? Да. Моля? Кого искаш да благодариш? Първо искам да благодаря на всички, които взеха в залата да ме подкрепят, на роднините ми, на близките ми и на екипа ми, който винаги е зад мене и с който женаме победа след победа и това е, просто съм много щастлив. След празници какво би пожелал на всички българи? Пожелавам на всички да се забавляват, да се обичат и така. Какво да очакваме от Дани Илиев през 2020? Много интересни неща, още ще се задържа да ги кажа, но много интересни неща очаквате. Благодаря. Мерси. Хайде, Лески! До мен сега е главният организатор Александър Тосков. Доволен ли си от MTGP 33? То остава да не съм доволен. Всички, които са замесени, знаят колко трудна беше тази организация и колко съпротива срещнахме от различни места, защото никой не вярваше, че това нещо може да се случи. А ние всъщност направихме това, което искахме. Направихме този матч и реално имаше категорична победа. Когато един човек победи на ринга, няма какво да се каже, няма две мнения. Благодаря на Александър Тосков. Уважаеми зрители на BeOneBeAction TV, това бе всичко. Пожелаваме приятни минути с нашата програма.